През първите 25 минути на двубоя футболистите на Лудогорец създадоха няколко опасни положения, но така и не можаха да реализират гол. Бившите съотборници на Валери Божинов постепенно започнаха да взимат превес средата на терена и на няколко пъти бяха близо до попадение. То дойде в самия край на първата част, когато отбраната на Лудогорец допусна елементарна грешка. 1-0 за Парма, гол майстор Джакардо. През 145 минути италианците доминираха и въпреки това състава от Разград пропусна още две положения. Борин и Джовинко обаче не сбъркаха, когато им се отдаде възможност и реализираха нови два гола във вратата на Лудогорец. Много елементарни грешки в защита, това доведе до толкова изразен резултат на Парма. Жалкото е, че за пореден мач ние пропиляхме ситуациите, които имахме и те бяха доста чисти. Мен ме радва загубата, защото все пак не искам момчетата прекалено много да си повярват. Млади момчета има много в отбора, тук що са се събрали и играят заедно и мисля, че беше добре и така даже с треньорите си бяхме говорили, че е крайно време да паднем от някой отбор.